А в неделя по обед предстои дербито на кръга, битката за Пловдив, Локомотив срещу Ботев в 119-то издание за първенство. Между другото, равен брой победи за двата отбора. Още един сигурен знак за това колко равностойни са през годините двата тима и колко любопитни двубойни предоставят. Ще се насочим последователно към лагера и на Локомотив, и на Ботев, за да видим очакванията на важните фигури в двата отбора преди срещата. Най-напред, разбира се, капитанът на Локомотив Пловдив Димитър Илиев сподели своето мнение както за предстоящия двубой, така и, разбира се, по важната тема, свързана с собствеността и бъдещото развитие на Локомотив Пловдив. Нека да чуем Димитър Илиев.
Решаващият фактор много често са феновете, а и двата отбора разполагат с едни от най-пламенните привърженици у нас. Изключително важно е как ще започне матча, защото имаме доста млади футболисти и така започнем ли силно, добият ли една така увереност, аз съм сигурен, че феновете ще дадат допълнителен импулс, както беше и последното дерби на колежа. Да се надяваме на първо място феновете да са доволни от футбола и вече нека по-добър отбор победи. Сблъсък, съперничество, съревнование или иначе казано дерби. Време е не само един регион, а всички обичащи футбола у нас да насочат поглед към Пловдив, където в неделя историята на едно съперничество ще получи своята нова страница. Една дума ключова от интервюто на Димитър Илиев, неяснота, с която можем да определим двубоя, който предстои, неяснота относно собствеността и финансирането в лагера на Локомотив Пловдив, неяснота относно бъдещето на Ботев, предвид евентуалната санкция, все още я наричаме така, тъй като няма официално потвърждение за нея, за президента, собственика на Ботев Пловдив Антон Зингаревич. От лагера на домакините се насочваме към лагера на гостите, както вече ви обещах. Уважаеми зрители, живата легенда на Ботев Пловдив, спокойно можем да определим по този начин Марин Бакалов, също сподели своето мнение за предстоящия интригуващ сблъсък и за цялостната ситуация в Ботев Пловдив. Пловдивското дерби винаги е носило своя чар в себе си. Поделено надмощие през годините, уникална атмосфера и емоции за феновете в древния град. Всичко това придава на този матч незаменимо усещане, а чувството да си господар на Пловдив при победа в това съперничество трудно може да се опише. Отдавна обаче бе последната победа за някой от двата тима. 4 поредни равенства, като статистически смърфовете с отбора печелил за последно дербито. Това стана преди повече от година, а след това видяхме равенства с 0-0, 1-1, на два пъти и дори 2-2 в последния матч. В тези дербита се раждат легенди. С повече от 350 мача за Ботев Пловдив, без съмнение, Марин Бакалов е един от символите на жълто-черната част на града. Носителя на Купата на България за 1981 година добре знае какво е да излезеш в този матч с мисълта да не разочароваш феновете, които са зад гърба ти. Хубаво, че го има този матч. Града живее с него. Една седмица или седмици преди самия матч, самата среща и месеци след нея до следващото дерби. Вярвам да има подценяване на срещата, но прекалената увереност мисля, че може да изиграе лоша шега на всеки един от отборите. С 19 участия в това дерби Бакалов може да говори много за емоциите от срещата. Познава много добре както вкуса на победата с 7 успеха срещу големия съперник, но и 6 загуби. Емоциите могат да бъдат на двата полюса. Автор е на 5 гола във вратата на Локомотив Пловдив, а сега Ботев също е много силен пред противниковата врата. Заряда е доста по-различен, подготовката за матча е много по-различна, настроението на футболисти на публика е по-различна, защото два големи отбора в нашия град, които спорят за така лидерство или надмощие в исторически план. Ние тогава играехме за честта на клуба, бяхме само българи. Беше изключително важно за нас стремежа и се стремяхме към победа в срещата и за нас нищо друго нямаше значение, защото това даваше самочувствие, даваше спокойствие за добре свършена работа и, както казах, до следващата среща. Сега има много чужденци. В тези моменти всеки, който някога е участвал в този матч, иска да види своя любим отбор победител. Бакалов не прави разлика. Да стане едно страхотно дерби, заслужава го и двата отбора. Агитките да подкрепят отборите си с позволени средства, както преди мача, така и след мача, да запазят необходимия така добрия тон и, пак казвам, да се получи един добър мач за нашите стандарти.
няма да открием топлата вода, ако кажем, че най-вероятно лидерите на двата отбора ще решат изхода на двубоя в неделния ден, а можем да споделим спокойно, че има достатъчно хора с много сериозни визитки и в състава на Локомотив Пловдив, и в този на Ботев, така че очакванията са наистина за страхотен спектакъл. Какви са новините преди двубоя обаче? Започваме с тима на Локомотив Пловдив, там където вероятно пълен стадион ще очаква двата отбора. Марсилио, Костов и Инзи се завръщат, за да дадат много по-широк избор на Христо Златински за предстоящата среща. Последната победа на Локомотив Пловдив обаче е от 26 август, уважаеми зрители. Доста време мина от тогава. Георги Дерменджиев в последните няколко дни се завъртя като евентуално име на нов треньор, нов старши треньор на Локомотив Пловдив. Все още предстои да разберем дали ще има развитие относно тази тема, но ще бъде доста интересно, ако Георги Дерменджиев поеме смърфовете. Какво се случва в лагера на Ботев Пловдив? Клубът е недоволен от назначението на Радослав Гидженов за главен съдия на двубоя, предвид миналото и кариерата на Радослав Гидженов като юноша на Локомотив Пловдив. Феновете на Ботев пък са готови за протест, ако бъде създадено дружество в общината, което да поеме част от управлението на определени звена от стадион на Христо Ботев. Душан Керкес търси първа победа в дербито. Също новина, която е до някъде интересна, но той няма и загуба в дербито. Две равенства за Душан Керкес под негово ръководство срещу Локомотив Пловдив. Бе монтирано прословутото изкуствено слънце, което да поддържа терена и тревната настилка на стадион Христо Ботев в оптимално състояние от тук насетне. По този начин слагаме точка на темата за дербито на Пловдив и се насочваме към